Здравейте! Започвам с решаването на задачата от вчера. Вчера решихме 28-ма задача от ДЗИ-то по информационни технологии. Днеска ще реша задачата, 26-та задача, която е свързана с Excel. Вчера бяхме свалили ресурсните файлове тук на работния плод. Откъде ги свалихме? От сайта IT Lessons. it-lessons.eu, където има материали за тези ресурсни файлове. Тук са всички ресурсни, почти всички ресурсни файлове, които от DZ-тата, които са провеждали до сега. Освен това, тук ще кача и материали от задачи, които съм ги измислил аз, които могат да ви бъдат в полза за подготовка за ДЗИ по информационни технологии, като тук ще има решение на задачите от ДЗИ-тата, качени като видеа, и на тези задачи, които аз ги измислих и ще ги кача, нали, в материалите, и техните решения ще ги пусна тук. Добре, отваряме разархивираната папка. Разархивираните ресурсни файлове, 26-та задача. Имаме Daily Products, един файл екселски, и освен това имаме и задача 26-та. Условието на задачата. Чета условията на задачата. Фирма дистрибутор на млечни продукти използва файла Daily Product, за да обработва поръчки на клиенти. Създайте таблица за изчисляване на стойностите на поръчката. Работният лист продукти съдържа данни за асортимент от продукти. В този работен лист форматирайте данните в колона С като валута в лева с точност до втория знак след десетичната запетая. Значи отиваме в продукти. Ето тази колона. Данните трябва да бъдат форматирани от тип валута, от тук, от currency, и да, две цифри след десетичната запетая има. Работният лист поръчка обработва данни от една поръчка в него. Значи става дума за този лист. Да, има продукти. Съдържа данни за асортименти от продукти в този работен лист. Работният лист поръчка обработва данни от една поръчка. В него, в клетка B3 до B14, дефинирайте паза списък, включва всички имена на продукти, налични в работния лист продукти. Попълнете клетките с имената на продуктите по ваш избор. Какво имат предвид? Имат предвид тук да имам пада списък, като в падащия списък продуктите да бъдат като тези тук от лист продукти. За целта, за да го направя това, маркирам областта от клетки, в която искам да създам пада списък с тези продукти от лист продукти. Отивам в менюта Data и Data Validation. Тук избирам лист и списъка ще го създадем от тук. Вариантът е да ги пиша едно по едно и да ги разделя с точка и запетая. Другия вариант е от тук да отида в лист продукти и да маркирам този списък с продукти, и те автоматично ще ми бъдат добавени в падащия ми списък. Окей, и ето ги къде са, и аз трябва да избера нещо тук да има. Да не е два пъти гауда, бяло сирене, тук да е бри. Трябва да попълним данните, така е казано в задачата. Как го избрах два пъти това? Добре, кефир. Малко ще увелича размера на таблицата. Изварена, нискомаслена, извара, кашкавал. Не, то няма никакво значение какво ще е, но гледам да не се повтарят данните. Кисело мляко, 1 кг. Тук някакви други неща. Така, тук се повториха. Както и тук, разбира се. Гауда. Добре, гауда пък е имало. Ето това. Така, попълнихме ги данните. Чета следващата задача. В колона С използвайте вградена функция, да извлечете категорията на избрания продукт колона Б, като използвате данни от работния лист
продукти. Значи искат чрез вградена функция да го направим, а не ние сами да си ги проверим оттам и да ги пишем. Тук трябва да проверя гауда от този лист с продукти към коя категория попада. За да го направя това, ще използвам една вградена функция, която се нарича VLOOKUP. Тя проверява това, да речем, от някаква област от данни, като тази област от данни проверката я прави по първа колона, значи обърнете внимание, не може да проверяваме за млека, ако маркираме ето тази област от данни. Винаги проверява по първа колона и така ние ще провериме гауда или там всички тия продукти, които ги избрахме тук, към коя категория попадат. И продуктите трябва да са в първа колона, защото по първа колона проверява, казахме VLOOKUP. Преди да продължа тази област от клетки, за която ще направим проверка, ще я именувам, ще му сложа някакво име. Тук маркирам тази област от клетки, която ще я именувам и тук ще пиша, ще задам някакво име, няма никакво значение каквото и да е, например продукти. Натискам Enter. Това е най-бързия вариант за именуването. И сега, тук ще използвам VLOOKUP функцията, отварям FX, намирам VLOOKUP, ето го къде е. Lookup value, т.е. какво търсим? Търсим това. Откъде го търсим? Търсим от тази област от данни. Маркирам. Той изписа продукти, да, така го бяхме именували, но другия вариант е ние на ръка да пишем продукти, както го бяхме именували тази област от клетки. И трябва да кажем сега по коя колона от тази област от клетки, която маркирахме, да ни върне данни, т.е. втора колона бяха категориите, втора колона. И тук пишем false, за да ми направи търсене по точно съвпадение. Ако е true, ще ми направи близко до. Значи ще ми направи търсене по тази клетка, ако данните не съвпадат близко до нея, но с по-малка стойност. Така, окей. Да, гауда е било от тип сирене. Копирам тази вградена функция, която я написахме горе. Да, тези са били от категория кисели млека. Така, добре, и най-вероятно да, продукти колона използва данни от лист продукти. В колона да използвате вградена функция, за да извлечете единична цена за брой килограм в лева без ДДС на избрания продукт в колона Б, като използвате данните от лист. Значи пак по същия начин ще използваме пак VLOOKUP, ще провериме за това от този лист и ще върне данни по трета колона, там са единичните цени. Добре, отивам на поръчки и пак. Сега мога да използвам същата функция, ето е къде е, да я копирам и тук, след като я копирам, натискам Enter, тук като я поставя, обърнете внимание, ние преди малко връщахме по втора колона, но сега искам по трета колона, там са ми единичните цени. Няма смисъл да използвам наново пак VLOOKUP, но може пак по същия начин да използвате VLOOKUP, както използвахме за колона C, т.е. категория, към която попадат тези продукти. Маркирам, копирах функцията, същата област проверяваме за същата клетка и този път искаме да ни върне данни по трета колона. Единичната цена на гауда е било 11 лева, копирам надолу, проверявам за кисело мляко 1 кг, 2,80 е било, дали е така, само една проверка, 1 кг, да, 2,80, добре работи. Така, количествата, сега ще видим най-вероятно тук вече нещо пак ние трябва да направим. Колона е в клетките от E3 до E14, задайте ограничение за въвеждане на положителни реални числа. Въведете количество за избрания продукт, като продуктите от категория сирене се измерват с килограми, а продуктите от останалите категории в бройки. Добре, значи
положително реално число, което означава, че тук пак трябва да маркирам пак тези клетки, пак трябва да сложа някакво ограничение, пак от менюто Data, избирам Data Validation, някаква валидация, а реалните числа са decimal, целите whole number, decimal и трябва да е greater than, щом е положително, трябва да е по-голямо от 0, положително реално число и OK. И трябва да въведем данни 3, 2, 3, 7, 1, 2, 6, 4, тук вече килограми, 4,300 грама, да речем, да, реалните числа исках да пробвам дали работи, 2, 3. Така, попълнихме цена без ДДС, как се изчислява, сега ще видим, най-вероятно трябва да умножим това по това, единичната цена по количеството ще ни даде общата цена за съответния продукт без ДДС, да, това е тук, тази единична цена е без ДДС. Чета. Клетка F, цена без ДДС, пресметнете цената на избраните продукти за въведеното количество. За въведеното количество. Да, точно така, както предполагах, равно на тази клетка по тази. И копирам надолу формулата. Или я размножавам, още се нарича. И имаме цените. Сега, цена с ДДС, да видим как ще се изчисли. Това коя колона е цена с ДДС? G. Значи гледаме за колона G нещата. Ето тази колона. Цена с ДДС. Изчислете цените, като добавите 20% ДДС към съответните цени от колона F. Форматирайте клетките от G3 до G14, така че да се оцветяват в светло-червено, ако получените суми попадат в интервала между 20 и 300 лева. Тоест, форматираме така, ще трябва да направим conditional formatting спрямо стойностите, да ни запълни клетката с някакъв цвят. Червен, светло-червен. Добре, начисляваме, т.е. намираме цената с ДДС, което ДДС е 20%. Вариантите са два, да взема това с цена с ДДС и към него да добавя още 20%. Другия вариант е, т.е. първия вариант, който предлагаме това, плюс същата клетка по 20%. Другия вариант е директно да го умножа тази клетка с 1,2. Това ще ми увеличи стойността на тази клетка с 20%. Ето така. Копирам надолу. 20% е 1,8. Да, точно така е. Добре, изчислява и тук добре. Счета след G идва ред на да, тук conditional formatting забравихме. Маркирам тези клетки, за които ще осъществя проверката и ще извършвам conditional formatting. Conditional formatting е от менюто Home. Conditional formatting трябва да видим highlights, т.е. оцветяване. Трябва да е between. Между 20 и 300 лева. И 300 търсим. Трябва да е light red. Тук можете да избирате разни цветове. Ако не ви харесват къстъм формат, можете още някакви ваши цветове да си изберете. Светло-червеното ми върши работа. Окей. И за сега работи. Ако тук го намаля на една, то пак ще попадне дори. Не, няма да попадне, ако го намаля това на едно, ще стане 12 лева и този цвят трябва да изчезне. Да, добре, работи. Така, друго, какво трябва да направим е в клетката G15 пресметнете общата сума. G15 е тази клетка. Общата сума най-вероятно става дума за сумата на тези тук. Кликвам тук AutoSum и AutoSum автоматично сумира това, което беше маркирано. Да, аз това исках и заради това натиснах Enter. Като използвам функция за сум или там други функции, тя автоматично разпознава нагоре отстрани на клетката, в която използвам функцията,
и предлага дали искам тези клетки да използвам в моята функция и аз, ако съм съгласен, натискам Enter. Така, друго какво? G17 начислете 15% отстъпка, ако стойността на общата сума на поръчката е по-голяма от 300 лева. Тоест трябва да проверим това, ако е по-голямо от 300 лева, трябва тук да ми начисли 15% отстъпка от тази сума. Поне така го разбирам аз. Тогава, за да го направя това, трябва да използвам една функция, с която да мога да проверя нещо и въз основа на тази проверка, на това условие, което поставям, дали ми връща true или false, и аз ще върна някакви стойности. Например, fx, функцията се нарича if, ето е къде е. И сега, какво ще проверя? Ще проверя ето това. За какво ще го проверя? Дали е по-голямо от 300. И ако е по-голямо от 300, каквото напиша тук, дали ще бъде текст, число или някаква друга функция, тогава се получават вградени функции. Ако е вярно това условие, тогава ще искам аз от тази клетка да ми начисли 15%. Тоест тази клетка по 15%, в противен случай няма отстъпка, 0. Окей. Да, 0 е, няма отстъпка, но сега ще се опитам тук да дигна малко цените. Тук ще направя 7, да дигна цената и тук общата цена да стане над 300 лева. И да, вече имаме някаква отстъпка начислена. Тук имаше ли нещо там за цифрите след десетичната запетая? Сега ще видим. По-голямо? Не, няма нищо. В клетка G18 изчислете крайната сума за плащане на въведената поръчка. G17, не, G18, тук, значи крайната сума е от тази сума, трябва да извадим отстъпката. Хайде, тук мога да кажа малко текст да добавим. Обща сума. Тук какво беше? Отстъпка. И тук вече трябва да намеря сумата, която трябва да плати. От общата сума трябва да извадя отстъпката и да намеря сума за плащане ли беше, какво беше, айде и на него да му дадем едно подходящо име. Начислете крайната сума за плащане, крайна сума, добре. Крайна сума. Така, тук на два реда некъде е. Крайна сума. Така, друго, какво се иска? Стигнахме в работния лист продажби на сирен на януари-юни, като използвате данните в него, създайте обобщаваща таблица. Да знаете, винаги има в тези задачи, до сега не е имало задача, в която да е нямало обобщаваща таблица. Винаги има, така че разберете как работят обобщаващите таблици. Създайте обобщаваща таблица за продаденото количество килограми на продуктите за всеки месец. Продаденото количество в килограми на продуктите за всеки месец. Добре, отивам тук от Insert Pivot Table. Нека да е на отделен лист Pivot Table. И сега, за всеки месеца ще го дръпна по редове, че нещата изглеждат по-добре. Трябва да видя колко количество е продадено. Ето нещо такова. За всеки месец по редове да ми визуализира месеците. Ако исках по колони, трябваше да го дръпна горе. Нали така? Но по редове изглежда много по-добре. И сума на количества за всеки месец. Януари толкова, февруари толкова. Това е готово. Създайте обобщаваща таблица, още едно продадено количество. Чета още веднъж, за да видя, да не би да съм пропуснал нещо. Продадено количество килограми на продуктите за всеки месец. Да, за всеки сумите от продадените количества да се форматират до третия знак след десетичната запетая. Т.е. тук трябва да имаме 3 знака. Отивам пак в Home, маркирам, отивам в Home и тук казвам, увеличи ми се още едно цифрата след десетичната запетая да стана 3.
Така, до тук е изпълнено. Създайте обобщаваща диаграма, която да визуализира количествата на закупените продукти за всеки един продукт. Да визуализира количествата на закупените продукти за всеки един продукт. Тоест, трябва да имаме продукти, наименованията им и количествата. Добре, тогава правя следното. Сега, ако месец махна и сложа продукти, няма да се получат, т.е. предишната задача ще се изтрие. Заради това този лист го оставям с това. Може да му сложите някакво име тук, да преименувате този лист, sheet 1. Сега за другата задача ще създам друга обобщаваща таблица. Пак на отделен лист и този път ще искам продукти. Нека да са ми по редове и количествата за тези продукти. Ето така. Сега за тези продукти аз трябва да създам обобщаваща диаграма. Кликвам вътре в обобщаващата таблица, Pivot Chart. Ако нещо не виждате от Pivot Table Analyze или само Analyze беше в Office 2016 година, Pivot Chart. Нека да е тази диаграма, прече не е казано каква да е. Увеличавам малко диаграмата и чета, тук по диаграмата винаги има нещо да се прави. Добавяне, промяна на заглавия, оси, могат да се добавят и едни такива неща, винаги в различните задачи е имало нещо допълнително. Задайте заглавие на диаграмата продадени продукти от категория. Ето това е цялото. Копирам го и отивам тук. Това заглавие ще го променя с ето това. Ще го мръдна по-нагоре, ако е възможно. Още малко по-голяма диаграма и още какво се искаше. Добавете етикети на данните в диаграмата, т.е. етикети да имаме данни отгоре на стълбовете от знака плюс, labels, data labels. Ето така. Добавяме етикетите отгоре. Освен това го направихме, защитете от редактиране данните в работния лист продукти с парола. Тази парола пак ще си я копирам, че докато се върна татка вече съм го забравил какво беше, забравих да маркирам единицата. Копи. Защитете от редактиране на данните работния лист продукти. Добре. Продукти. Отивам. Формула ли беше, откъде беше това за... Не от ревю беше, Protect Sheet. Слагам паролата. Потвърждавам още веднъж паролата. И сега не би трябвало да ми позволи. Да. Така, направихме и това. И сега остава да запишете файла с име. Ето това име. Сега винаги дават и разширението, когато ви дават, не дайте да копирате разширението, без разширението копирайте името на файла. Отиваме в файл Save As и избирам с browse, да речем, на работния плод задачата и му давам име ето това и потвърждавам с Save съхраняването на данните. Това е задачата, не е много трудно, но не знам колко време отнеме, около максимум половин час трябва да сте решили. Довиждане!